Това е входната врата. Това е общия коридор, където се намира и мокрото помещение, пералня с сушилня, килер за багаж, обща закачалка. Сега, двете помещения могат да се ползват заедно или отделно. Това е по-малкото, което е като малко студио. Той има тераса, доста приятна гледка към планината, която в момента е скрита от облаци, но ще видите на снимките. Кухня, която е обзаведена напълно, има котлон, мивка, микровълнова печка с грил, чаши, чини, вилици, кафеварка, кафемашина, кана за чай, хладилник, телевизор, климатик, собствена баня. Самото място има собствена баня, без да трябва да се минава през коридора. Това е тя. Баня с тоалетна. Всяка една от спалните има опцията да бъде обща спалня, която е заключена, и също така да се отключи и да се превърне в две отделни легла. Казвам отключи и заключи, защото когато са съединени леглата, има механизъм за заключване, така че да не се разделят. Това е второто пространство. Както казах, може да се ползват и заедно и отделно. Второто пространство представлява спалня с отделен хол с кухня, кухненски бокс, диван, две тераси. Тази тераса гледа на запад. Това тук зад облаците е цялата планина, залеза, центъра на града. Виждате къде се намира кулата. Това е банята на второто помещение. Баня с тоалетна. Много голяма и хубава тераса, сенчеста, много приятна за работа. Има ток, където да се включат лаптопи и да се работи. Дори в момента леко вали, но всъщност тук е много приятно и може да се работи